Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! В следващите минути ще ви припомним някои от сериозните и несериозни новини, с които ви занимавахме през изтичащата седмица. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Седмицата започна с една тъжна новина. Отиде си доцент Владо Янев, преподавател, писател, поет-летописец. Димил Стоилов ни изпрати снимки от различни периоди от живота му, да си спомним за човека, който даде много на Пловдив. Много пловдивчани се оплакват от проблеми с движението в града в първия работен ден след затварянето на бетонния мост. Нередовен градски транспорт, задръствания по кръстовища, нерегулирани правилно кръстовища. Проблемът е каква е ползата от оплакванията по медиите, включително и от наши зрители. Не би ли трябвало в тази извънредна ситуация общината да обяви открит телефон, на който да се приемат всички оплаквания и предложения за оптимизация на трафика, сигналите да се анализират и предприемат мерки? Или на кой му пука? Уважаеми пловдивчани, жалбите до медиите са равносилни на оплакване до арменския поп. Не се хабете. Обвинителният акт срещу 31-годишния Рангел Бизюрев за убийството на Димитър Малинов бе внесен в съда. Според прокуратурата на 20 юли 2023 година той е умишлено умъртвил 24-годишния младеж в пловдивското село Цалапица, като престъплението е извършено с особена жестокост. Спрямо обвиняемия Рангел Бизюрев е взета мярка за неотклонение за държане под стража. Следващата стъпка е окръжният съд в Пловдив да насрочи разпоредителното заседание по делото. Рангел Бизюрев беше задържан в Дания и екстрадиран у нас през март. Делото срещу близнаците Борислав и Валентин Динкови, които са обвинени, че са помогнали на Бизюрев да скрие трупа и да мине границата, бе съпроводено с многобройни протести на роднини и приятели на жертвата. Земетресение с магнитуд от 4,3 по Рихтер бе усетено в понеделник вечерта в Пловдив, точно в 21 часа и 42 минути. Епицентърът е под квартал Долни Воде на Асеновград. Трусът с дълбочина 5 км е усетен в градовете Асеновград, Садово и Пловдив и в района на астрономическа обсерватория Рожен. Последвали са десетина по-леки труса. Много пловдивчани получиха SMS-и с информация за труса, още докато не беше стигнал. Други обаче не получиха. Трети пък искат информацията да им идва предварително, за да могат да се скрият на подходящо място. Такава технология обаче още няма по света. Преди сесията на Общинския съвет, съветниците от група на Браво Пловдив внесоха искане панагюрското златно съкровище, което в момента е незаконно в Софийския национален музей, да се върне в своя дом. Министърът на културата, макар и пловдивчанин, веднага се възпротиви. Борислав Инчев и Веселин Костов от Браво Пловдив поискаха думата. Входираното предложение за приемане на декларация от Общински съвет е, може би, с една основна идея и цел, и ние да се опитаме да върнем справедливостта. А какви са фактите? Панагюрското златно съкровище е регистрирано в Пловдив и по силата на определени правителствени решения, то в момента се намира в Националния исторически музей в София. Под наем. Под наем, да. Под наем. Ние искам... Плащат ли си? Те си плащат, но наем е изтекъл и трябва да го върнат. В момента го държат нелегално. Да, договорът
правното основание, на базата на което между археологическия музей в Пловдив и национални исторически музей с погодбата или споразумението то да бъде там реално е изтекъл. И в случая да го обясним дори още по-просто, те дори нямат основания, но не това е важното. Всъщност справедливостта, правото казва следното. Съкровището, където и да ходи на изложба някъде в чужбина или в България, то в крайна сметка трябва да се връща в Пловдив. И тук за мен вече буди до някъде недоумение реакцията на определени хора. Надявам се в разговора ние да успеем малко повече да обясним. Защо те казват, че едва ли не в Пловдив съкровището не може да бъде? И за сега ще спра до тук, за да може и господин Веско Костов да даде малко повече пояснение и оттам нататък да тръгне. Завчера по-точно министъра на културата, който е пловдивчанин, известен диригент, съвсем директно каза, че съкровището е на България, а не на Пловдив. Тоест е едно, че Пловдив не е България. Както се очакваше, предложението на Браво Пловдив за връщането на Панагюрското злато съкровище в археологическия музей в Пловдив събра пълно мнозинство от 46 гласа на сесията на Общинския съвет в четвъртък. Припомняме, че министърът на културата, който макар да е пловдивчанин, преди няколко дни категорично се възпротиви на идеята и каза, че мястото на съкровището е в Националния музей в столицата. Така че битката тепърва започва. Какъвто и да е резултатът, ще остане добрият спомен от обединението на всички политически сили. Общинският съвет прие също така предложената от кмета по настояване на таксиметровите превозвачи промяна в минималните и максимални цени на километър пробег. Тази промяна не стимулира конкуренцията, тъкмо напротив. Въпреки това, само 4 гласуваха против. Така, за дневна тарифа бе определена минимална такса от 1,19 лв., за максимална 1,80 лв. За нощна тарифа пък минималният праг вече ще бъде 1,29 лв., а максималният 1,90 лв. От 25 юни вторник ще бъдат въведени значителни промени в движението на влаковете през гара Пловдив във връзка с изпълнението на следващата фаза от мащабните ремонтни дейности за модернизация на железен път, контактна мрежа и системи за сигнализация и телекомуникация в града. В гара Пловдив и изграждане на комуникационно-транспортен пробив под ЖП ареала на гара Пловдив по проект развитие на железопътен възел Пловдив. Във връзка с стартиралата реконструкция на бетонния мост в града ще бъде преустановено директното движение на влаковете от и за Пловдив към и от южните направления в страната. По тази причина международният бързият влак от София за Истанбул и влакът от Истанбул за София ще се движат по алтернативен маршрут през Столник, Карлово, Тулово, Стара Загора вместо през Пловдив. По маршрута на международния влак от София за Пловдив ще пътува новоназначен бърз влак, който да обслужи пътуващите по това направление. Бързите влакове от София през Пловдив за Варна и Бургас, както и от Варна и Бургас през Пловдив за София, също ще пътуват по променен маршрут през Филипово, Чирпан и Михайлово, вместо през Крумово и Димитровград. Всички композиции по направлението София-Свиленград-София ще се движат само между София и Пловдив. По техните маршрути в участъка Свиленград-Пловдив ще бъдат осигурени влакове, които ще пътуват Пловдив-Исток-Свиленград, Пловдив-Исток или Крумово-Свиленград-Крумово. Какви са останалите промени, може да прочетете в сайта ни pot.tv.eu или да намерите в интернет страницата на БДЖ. Пловдивчанката Пламена Миткова спечели състезанието на скок дължина на лекоатлетическия турнир JBL Jump Fest 2024 в Кошице, Словакия. Миткова победи с рекорд на надпреварата от 6,7 метра, постигнат в предпоследния пети опит. Припомняме, че личното й постижение е 6,8 метра, което Миткова направи на 12 юни на финала в дисциплината на Европейското първенство в Рим, където завърши седма. На второ място с 6,43 метра се класира Шайли Синг, а трета с 6,40 метра завърши британката Алис Хопкинс. И следващата седмица, между 24 и 30 юни, екип на чистота ще събират едрогабаритни отпадъци по кварталите, за да не се образуват нерегламентирани сметища. От общинското предприятие призовават пловдивчани да изнесат непотребните вещи край контейнерите непосредствено преди да минат машините рано сутринта или късно предишната вечер. С
Старите дивани, шкафове, маси, фотиоли, матраци, дюшеци, дограма и други обемни вещи от домакинствата трябва да бъдат поставени така, че да не се затруднява движението и да не се унищожават зелените площи. Едрогабаритни отпадъци до 1 кубичен метър, строителни отпадъци от домашни ремонти и до 6 гуми от лични автомобили се приемат всеки дневно на специализираната площадка на улица Даме Груев 64А, напомнят от чистота. Желаящите да се освободят от стари електроуреди, телевизори, перални, хладилници, печки и други могат да ги предадат за по-нататъчна обработка и рециклиране, като подадат заявка на телефон 0800 141 00. Мобилен екип събира уредите от посочените адреси напълно безплатно. Академия Велика България, базирана във Ветрино, открива нови специалности. След големия успех на школите по стрелба с лък, хвърляне на копие и яздане по старобългарски, вече може да се запишете в нови курсове. Как с Боздоган да разбием черепа на враговете на България? Как с сабя Френгия да победим противник Сятаган? Как да направим черна магия на вражеска медия? Открива се и курс по традиционно българско право, в който ще се изучават основно крумовите закони. С пазарените индийски шофьори за градския транспорт са вече под тепетата и са пробвали няколко маршрута. Индийците са приятно изненадани от спокойното движение в Пловдив на фона на това, което са преживели в Мумбай. Било истинско удоволствие да шофираш полупразни автобуси. Настъпили са обаче няколко спречквания с пътници. На няколко пъти на индийците били подавани обратно използваните билети, при което те започвали да крещят мошеник. Да се лъже фирмата и държавата противоречало на хиндуистката им религия. Обмисля се тяхното покръстване, за да могат да се адаптират към живота в България. Емоционален призив събира хиляди последователи в социалните мрежи. Той е истинският патриот, не гледа европейското. Европейското първенство по футбол е една гигантска манипулация, забелязали са хиляди бдителни българи. При всеки матч и при всеки повод се появява надпис Евро. И нито един път никъде не пише български лев. Така се манипулира съзнанието на зрителите да свикнат с приемането на общата валута и с обезличаването на националната ни идентичност и затриване на традициите ни. Да купим и дарим мобилни пунктове за кръводаряване в България е мотото на национална кампания, чието начало бе обявено в Пловдив. От сайта новините Мен.com и други бдителни медии обаче призовават да внимаваме. В Съединените щати вече са направени разкрития, че зад мобилните пунктове се крият мобилни операционни за смяна на пола. Влизаш кръводарител, излизаш кръводарителка. Даже Доналд Тръмп, посещавайки с благородни намерения един такъв пункт, за малко е щял да стане Доналда. Бившият бъдещ президент веднага е завел дело срещу Байден, който ръководи световния заговор за масова смяна на половете. Здравните сили у нас се вдигат, за да спрат опитите на предателите да подменят традиционната ни полова идентичност. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Такива бяха обзорните новини. Ние продължаваме да ви информираме и да коментираме в нашия сайт pot.tv.lu, както и в страницата ни във Facebook. Видеоматериалите ни можете да гледате и в канала ни в YouTube. Очакваме ви и там. От новинарски екип и от мен Ивайло Червенков. Приятни часове с програмата на pot.tv.